Пробвали ли сте някога да си говорите с камера? Значи не си говоря с камера. Да бе, да. Въпреки, че по всичко така изглежда. Говоря си с истински човек. Говориш си самичка. Някой, който ще си пусне това видео и евентуално ще му е интересно да научи повече за мен. Аз. Само 4 пъти и думата става напълно безсмислена. Защото аз съм, като повечето креатори, абсолютно обсебена със себе си. И познайте какво? Като цяло много се притеснявам. Хубавото на правенето на видео е, че винаги може да си изрежеш нещо. Но не мога да избягам от чувство, че си говоря с камера. Седи насреща едно такова черно, гледаме, даже не ме гледа, просто седи срещу мене и очаква някаква комуникация да се случи. Това не ми се случва в нормалния живот. И защо не е вдъхновяващо да говориш с такова нещо и общо след като си видиш видеото след това, изглеждаш като гърмян заек и не ти се иска никой да го вижда след тебе това видео. И най-тъпото от всичко е, че камерата, каквото и да правиш, колкото и чаровно да изглеждаш, тая камера не отговаря. Казват, бъди себе си, бъди собствените си чувства, бъди сладък и чувствен, просто бъди себе си. Но как да бъдеш себе си пред камера? Защо хората не искат да гледат великолепния ми чайник? Есения булевард пред дома ми, градинския кът в стаята ми, например, колоната, която прави кухнята ми да изглежда като един малък Париж. Има по-висши от теб, по-висши. Има по-чисти от теб, по-чисти. Има по-прекрасни от теб, по-прекрасни. Но ти си кралицата. Когато вървиш по улиците, никой не те познава. Никой не вижда кристалната ти корона. Никой не поглежда килима от червено злато, който тъпчеш, докато минаваш. Несъществуващия килим. И когато ти се появиш, всички реки звучат в моето тяло, камбани разтърсват небето и химн изпълва света. Само ти и аз, моя любов. Послушай го. И добре, че беше този хубав човек да ми обясни, че аз всъщност не си говоря с камерата. Говоря си с тебе, който си от другата страна. Сетих се за любимия си виц. 2 блондинки от двата бряга на една река. И едната вика: как да мина от другата страна? И другата отговаря: но ти си от другата страна. Следващия съвет на този хубав човек беше да си представя как точно изглежда човека, с който разговарям. И аз, честно казано, не си представям нищо. И така, в турската сладкарница сме. Какво е усещането, Светле, от вкуса на това омайно хубаво питие? Личи. И аз следващия път ще пробвам заедно с теб.